няма да мога да го кача това. Да. До тук, приятелчета. И дръпнах ръчната, все едно мога да тръгна на някъде. Бруталийка. Качихме се на Витоша, но не е баш на Витоша, където очаквах. Исках да се кача на Копитото. Само че там пътя беше затворен и дори... то по принцип не трябва да съм тук, ама аз по пътя исках само да разгледам за какво става въпрос. В крайна сметка се озовах по пътя за Алеко. Завих точно където е пътя за лифта. И оттам се качих малко нагоре. Има един път точно вляво. Стигнах до едно място. Не, че не мога да си пробия път, обаче мисля, че вече не е редно да се качвам нагоре. Там най-вероятно има деца с шейни, така че няма да създавам дискомфорт и тук. Днес излезнах просто да направя един тест, да видя как ще е в снега. Вчера валя. Много ми беше интересно, до сега никога не го бях карал на сняг. Предния път не бях тук и не успях да го тествам. Най-вече ми беше интересно и самата екипировка, която имам, дали ще бъде окей за времето, как ще бъде на вятъра, как ще бъде на студа. За сега всичко изглежда перфектно, освен каската. Нали, трябва да си взема някое по-добро боне. А АТВ-то специално се представя уникално на сняг. Просто не мога да повярвам. Сега тук в момента е включено 4x4-то и имам доста добър контрол върху машината. Общо взето, където и кажа, натам отива. Ако обаче съм само на задно, филма е много по-различен. Там вече не става така, както си мисля. Да. Даже сега мисля да демонстрирам, макар че тук е надолу и вероятно ще имам малко по-добър контрол. Не, определено има разлика, ако подам газ, и всъщност се усеща разлика в волана, понеже като нацели сняг и е доста неуправляемо. Общо взето, да. Завиваш, ама много семия тая, брат, завивай си. Спирачките също тествах. Сравнително добре спира, но все пак и с тези грайфери нормално. И при тръгване е нещо скандално. Просто ако подаваш малко повече газ, нищо не се случва. Така, сега ще видите точно къде излизат. По-голямата част от хората ми се радват, така че надявам се да не им пречи много. И нямаше чак толкова много хора, когато се качвах. Като махаш на децата, родителите се радват и на те мразят толкова много, че дигаш джумбиш. Голяма сензация. Приятелю, взе ли решение? Добре, аз ще взема вместо теб. Да, но да, определено е интересно. По принцип, мислех да се кача до Копитото и просто да слезна. Впоследствие се почудих дали да не се кача към Плана планина,
Но в момента, в който тръгнах, осъзнах, че аз реално нямам много гориво и ако трябва да слезна да зареда и после да се върна, ами не, по-скоро ще ме мързи. Затова качих се тук по пътя за Алеко. Сега ще видите, има още една патрука, която не пуска за нагоре. Вероятно пътя нагоре е доста зле. И затова направих една къса разходка и сега най-вероятно ще се прибирам. Ако не ми скимне нещо на главата. Сега патрулката е точно зад камиона. По принцип нямах намерение да снимам днес, просто така се случи, че гледката е много готина и GoPro-то беше в мен. И просто реших да го включа. И другото, което ми е интересно, исках да видя GoPro-то колко време ще издържи да снима на то бахър, дето го духа в момента. А времето между другото не е толкова студено. Валя сняг с нощи, днес спря, но не е студено и е окей. Или може би наистина екипировката ми има файда от нея. И като казвам екипировка, доста смешно. Мото яке, мото панталон и над мото якето отгоре съм сложил една ветробран, просто да ме защитава малко от ветровете, които брулят. И зимните ръкавици за ски. Доволен съм. Не ми е студено, така че е окей. Преди години, спомням си, аз съм бил сигурно 7-8 клас, с един приятел, който имаше АТВ Кавазаки. Минахме някъде от тука и излезнахме на доста интересни поляни, само че аз нямам никакъв спомен откъде точно сме минали. Абсолютно никакъв спомен нямам. Тормоз. Лошото е, че сега ако има кучета, няма да мога да им избягам. Много кофти. Аз не мисля и да хода кой знае къде. Отивам до края на уличката и ще се върна. Ще се върна и ще си ходя. Надявам се. Много съм прост. Като има дупки, просто решава, че тръгва към дупките. Все пак сме само назадно. Не знам на там какво става. Дворчето. Дай му... Между другото съм и с другата леща на GoPro-то и най-вероятно няма да се вижда толкова широкоъгълно, но пък качеството би трябвало да е по-добро. А всичко е толкова беличко, така че мисля, че ще станат готини клипчета. Късички готини клипчета. Дано това да не са частни имоти. Малко на такива ми приличат. Особено там, някакви разпасани огради. Да. Не е моето. Някой човек си строи къщичка тука. Але не, стой. Това тук ме притеснява с тази локва. Определено по снега си е за 4x4. Да. А може би не е тая поляна. Не, по-скоро не е тая поляна. Интересно ми е, всъщност сега ще направя един опит да видим къде ще излезна. Ето тук отдолу. Много е интересно. Някъде в Драгалевци трябва да излезнем, но няма никаква представа, така че тепърва ще разберем. Чудесно! В момента сме на Луната. Ето кратерите.
Беше този лош поглед, че казах, че аз съм го накарал да чисти вратче. Едно аз съм усипал снега с нощи тук пред тях. Сетих се къде излизаме. Улица Захари Зограф. Още може малко да си покараме по гадните пътища. Ще видим докъде ще стигнем. Дано се вижда добре, защото по пътя малко напръскаха камерата по обектива. Ето това е там нашия маршрут. Да, ето ги очилата. Толкова мокра беше и камерата. Имам отзаде парцалче, обаче толкова много ме мързи. Да, колото е тако. Всичко ми е жълто като ги сложа, защото и те са за ски. Другите, които съм си взел, явно няма достатъчно големи отвори и когато спра някъде, всичко се запотява и не виждам почти нищо. Но това може и да е от бонето, понеже бонето не е с отвор за носа и всичко се връща в очилата. Така. С други думи, аз съм решил да се очиста днеска, или по-точно да видя къде мога да закъсам, защото нямам и гориво. А и натам също няма път, така че май... Не какъв паркинг, бе, брат, тилото си. Така че май не е това нашето място. Там надолу сега по пътя имаше още едно местенце. Ще видим през него как е. За жалост съм се объркал. Явно онова е било пътя, само че аз не го помня, така че няма да минаваме оттам. А сега, между другото, замислям се, няма какво да се замислям, направо ще спра, тук има една бензиностанция и ще спра да зареда там, за да не става беля, защото не ми се прибира още. А и дори да се прибирам, ще ми се да не минавам по околовръстното, а пак там са най-близките бензиностанции. Тъй, заредихме, продължих малко по-нагоре към Бистрица и тук преди съм карал, така че сега пак ще направим една малка обиколка тук и после се прибираме. А междувременно резултата от тестовете, които направих за днешното излизане, са следните. Значи АТВ-то се представя перфектно на сняг. Не съм искал и нещо по-добро. Всичко е супер. Екипировката ми е добре. Не ми е студено. Супер е. Само ново боне трябва да си взема. Очилата, тези, които са за сняг, са супер. Малко жълто виждам всичко, ама всичко е 6. Всичко друго е 6. GoPro-то за сега издържа, въпреки че го духа. Но телефона ми зададе багаж. И в момента никой не може да ми се обажда. Предполагам, че това е втория вариант, в който мога да бъда убит, защото не си дигам телефона. А сега тръгваме, включвам 4x4 и да видим докъде ще стигнем. Момента, в който хване кал или нещо по-стабилно и се изстрелва, така че трябва да внимавам за това, за да не стане беля някъде. Но притеснявам се малко да минавам по такива места сам. Защото наоколо няма
дървета, за които да вържа лебедката. Няма кой да звънна, който може да ме измъкне в близкия час. Студено е. Не ми е студено, но по принцип времето е студено. И не ми се кибичи тук, ако нещо се случи. Следователно, това нещо го пропускаме. Така, изпитваме мъка. Да. Тези следи са доста пресни, така че нещо интересно се е случвало много скоро тук. Но аз едва ли ще стигна да видя, защото няма да мога да го кача това. Да. До тук, приятелчета. И дръпнах ръчната, все едно мога да тръгна на някъде. Значи по-скоро проблема е, че не може да се справи с снега, който застава отпред. Според мен няма проблем да влачи и да мине, обаче е този сняг, който застава, а той е стабилно, в смисъл до коленце. И може би това по-скоро му пречи. Долу е някаква кал. Аз явно ще обърна и да пробвам още веднъж да го кача. Ако се засиля малко повече. Съмнявам се, че ще има нещо ще стане, но ще пробваме. Така, я да видим. Правим един опит, ако не стане, си тръгваме. Хайде, още малко остана. Добре. И до тука. О! Интересно, не очаквах. Наистина не очаквах да го качи. А тези работи са вероятно от онзи багер там, не знам дали го виждате. Готиното по снега е, че много трудно можеш да се изгубиш, защото следите ти остават. Аз все пак мисля, че тестът ни беше достатъчен за днес. Надали ще стигна някъде на по-интересно място или нещо, което да видя. Така че, вероятно, скоро ще обръщаме и ще фастаме пътя на обратно. А междувременно ще спра да видя дали се оправил телефона. Ама, виж са, АТВ. Аз решавам кога да спреме, не ти. Сега надолу ще ви спеста приказките и ще се опитам да направим нещо малко по-интересно.
determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. You gon' die if you try. You just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try. You just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he snaps me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. You gon' die if you try. You just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try. You just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. Това беше. Стига толкова. Сега все пак смятам, като наближиме малко по-долу, да се опитам и леко да го позачистя. Защото най-малкото ще е кофти и по пътя да го карам така. Не се притеснявайте, деца, и майки, и бащи. Минавам бавничко. Начезахме си крастичката, поизчистих малко АТВ-то от снега. Не съм се престаравал, де. Колкото толкова. Между другото, да, сега вече мога да направя крайна оценка на абсолютно всичко случващо се. Телефона се оправи. Явно вече ще знам, че не трябва да го държа предния джоб. GoPro-то работи. АТВ-то върви. Не ми е студено. Тоест всичко е бетон. Ами хора, надали ще отида на някое друго място интересно. С сцени по пътя няма да ви губя времето. Както и преди съм казвал, ако се случи нещо интересно, ще го видите. От мен, чао!